Добър ден! Днешната пресконференция е по повод 12-та сесия на Общински съвет Цариброд, която ще проведеме в понеделник на 1 ноември. Тази сесия насрочих миналия понеделник на 25 октомври и тогава до общинските съветници, до кмета на общината, до Общински изпълнителен съвет и до вас, представителите на местните медии, отправих покана с проекта на дневния ред и предложените проекторешения. Основната причина за провеждането на тази сесия е 1 ноември, Деня на народните будители, който е значима дата на нашата община и който е празник на българското национално малцинство. Поради това, първата точка в дневния ред е донасене на решение за присъждане на плакети по повод 1 ноември, Деня на народните будители. Това решение ще бъде прието въз основа на предложението на кмета на общината. В момента мога да ви кажа, че кмета е предложил да бъдат връчени 3 плакети, а в понеделник ще можете официално да чуете кои са носителите на тази годишните плакети за будителска дейност. Втората точка в дневния ред е подробен устройствен план за добив на глина от находището Църне Ровине в село Бребевница. Този устройствен план е изработен по инициативата на фирмата Mine Invest от Аранджеловец, а планът е изработила фирмата Инфоплан също от Аранджеловец. Третата точка е даване на съгласие на библиотеката Детко Петров за обявяване на конкурс за директор. Това Общинския съвет прави за пръв път, а причината са определени нови законови регламенти. Четвъртата точка е даване на съгласие на устава на туристическата организация Цариброд. На миналата сесия хармонизирахме решението за установяване на спортно-туристическия център със закона за туризма и това сега е следващата крачка. И петата точка са въпроси на общинските съветници. Проекта на дневния ред и предложените проекторешения са публикувани на сайта на Община Цариброд. Вчера проведохме сесии на две компетентни комисии на Общинския съвет. Днес това ще направи още една компетентна комисия и те ще дадат своите мнения за предложените проекторешения. Само да припомня, че след сесията ще бъде проведено тържество, когато кмета ще връчи плакетите и сесията и тържеството ще бъдат в Центъра за култура. Сесията започва в 10 часа, а тържеството в 12 часа. Благодаря ви. We'll be right back.